Здравейте, приятели! Аз съм Радост и днес темата е да предадем на Бог всичко. Има моменти, в които силите ни не стигат. Дори тогава не се сещаме какво можем да направим, а продължаваме да се изтощаваме. Запомнете, винаги когато няма мир, Бог го няма в нас. Винаги когато има страх и притеснение, доминира тъмнината. Затова нека предадем товара си на Бог да се погрижи за нас и в това послание ще се помолиме заедно и ще покажем с вяра и упование как можем да поискаме от Бог да промени нас, нашия живот и да оставим всичките наши тегоби и всички неща, които ни изтощават и изморяват на Него. Остави страха, несигурността и контрола. Бог е верен и когато му се довериш, идва мир, който надминава всяко разбиране. Присъединете се към молитвата и се доверете на Бог. Повярвайте, че предстоят прекрасни неща във вашия живот. Боже, аз ти се предавам напълно сега. Давам ти всичко. Моето тяло, душата си, духа си, моето семейство, моята работа, моите финанси, моите слабости и моите таланти. Моето минало, моето настояще, моето бъдеще. Всичко, което съм за вечността. Моля те, Господи, да ми дадеш покаяно сърце за нещата, които съм правил и които са те наскърбявали. За греховете ми, за прегрешенията ми, за студенината на сърцето ми, за липсата на упование. Моля те да ми дадеш сили да се обърна и да тръгна по нов път, пътя, в който ти благоволяваш. Святи душе, аз те каня в моя живот точно сега. Аз те хваля и те обичам. Моля те да ми помогнеш да получа нещата, за които съм молил Отец чрез Исус. Помогни ми да вляза в общение и приятелство с Тебе, защото аз наистина не знам как. Дай ми напълно да осъзная Твоето присъствие и да мога да чувам гласа Ти. Обещавам да се покоря. Господи Исусе, помажи ме със Святия Дух, докато вървя в покорство и се уча. Дай ми Твоята сила да докосвам хората, които са около мене и които срещам. Покажи ми какво трябва да правя по-нататък и ми помогни никога да не пренебрегвам Твоето общение. Моля се в името на Исус, моят Господ. Амин. Бъдете благословени, приятели. До скоро.